Добър вечер, господин Стогарев. Добър вечер и добър вечер на всички ваши зрители. Вие бяхте един от първите, които така адмирирахте залавянето на Алексей Петров. Знаем, че той водеше и дела срещу вас, които вие спечелихте всъщност. Колко години чакате този момент? От 2002 насам. Можете сам да ги сметнете и мисля, че този срок е доста показателен за това доколко в България липсва гражданско общество и гражданска съвест, тъй като според мен доста от политиците и огромна част от политиците бяха наясно с фигурата Алексей Петров и с нейното подземно битие, но не смееха да се обадят. Тъкмо щях да ви попитам, защо до сега не се случи операция Октопод? Вие казвате, че политиците са били наясно с Алексей Петров. Ами разбира се, че са били наясно. Аз лично съм говорил с много от тях. Тогава никой не беше склонен да ме подкрепи, включително моите съпартийци тогава от синята партия. Добре, но ето сега нещата се случиха. Премиера заяви война, който издържи. Кой ще издържи в тази война? Ами наистина е война, тъй като за пръв път се случва да бъде атакувана фигурата, която изпълнява функциите на свързващо звено между държавната власт и организираната престъпност. Това в целия преход не се е случвало. Затова наистина Цветан Цветанов и Бойко Борисов трябва да бъдат поздравени и подкрепени. Аз не съм фен на това правителство, всички го знаят много добре, но в този случай им казвам браво. Добре, има ли рискове за самото правителство от тази операция? Появиха се и коментари в тази посока. Имаше рискове, ако примерно апелативният съд беше освободил Алексей Петров. За щастие това не се случи. Мисля, че тези рискове са вече в историята, тъй като колкото по-дълго той остава в ареста, толкова повече свидетелства ще има срещу него и повече доказателства за неговата престъпна дейност. А няма ли по някакъв начин да повлияят на делото, как да кажа, освобождаването на пипалата на Октопода, които излезнаха под гаранция? Което не трябваше да се случва, но като човек знае за табиетите на българската съдебна система, няма за какво да се очудва особено много. Пак е добре, че поне Алексей Петров остана в ареста. Това, което може да се случи, е те да тръгнат да плашат евентуалните свидетели. И примерно хора, които са имали намерение да свидетелстват за упражнен срещу тях рекет, насилие и прочие такива неща, да се възгещишат и да си останат вкъщи. Това е лошото, което може да стане в този дух. Дали нещата според вас наистина ще стигнат до край и докъде всъщност да очакваме да стигнат пипалата на Октопода? Това е големия въпрос, на който всички чакаме отговор, защото е ясно, че Алексей Петров не е окончателното равнище. Той винаги е разчитал на институционални опори. Първо беше Филчев, след това Румен Петков, след това Сергей Станишев. Но това са видните фигури. Очевидно зад тях има и скрити фигури, които са може би с по-голяма власт и по-дълъг стратегически хоризонт на своите действия. Как ще се стигне, това е големия въпрос. Да завършим с вас разговора с този въпрос, който зададох и на събеседника, който беше при вас, госпожа Деница Златева. Повод за какъв дебат трябва да бъде операция Октопод? Какъв дебат трябва да провокира тази операция в обществото ни? Би трябвало обществото все пак да се замисли за това, че и то е отговорно за това, което се случва в тази държава. Бих посочил като пример историята с друга една подобна операция в Италия, когато бяха арестувани цял куп политици, депутати, бивши министри-председатели и прочие, и когато наистина беше настъпена мафията. Това нямаше да се случи, ако италианското общество просто не беше казало стига, не беше се организирало и не беше протестирало. Това трябва да направи българското общество, ако иска да има някакъв ефект. Сами политиците първо са твърде конформистски настроени и второ са твърде слаби, за да го направят.